От високо всичко изглежда много по-ясно и добива истински смисъл. Пътят се разгръща пред теб, а възможностите те са толкова, колкото смееш да си представиш. Всеки изгрев, всяко докосване на слънчевата светлина те кани да тръгнеш отново, да продължиш да оставяш своята следа. Всяко ускорение е обещание, че можеш повече. Всяка спирачка е спомен за това колко далеч вече си стигнал. Шкода Суперб плагин хибрид не просто те отвежда от точка А до точка Б. Тя ти дава свободата сам да избереш своя път. В града, в природата, в тишината на електрическото задвижване или в силата на хибридната мощ. Комфортът не е лукс, а стандарт. Технологиите правят всичко по-интелигентно, по-лесно и по-сигурно. Всеки детайл е създаден не само да бъде видян, а да бъде усетен. Шкода не е просто автомобил, а усещане за свобода. Историите с Шкода не свършват с пристигането до крайната дестинация. Те започват с всяко ново пътуване. Шкода.